Здравейте и добре дошли в моя канал. Днес, аз съм Мартина, първо да кажа. Днес ще ви покажа как да си направите една, според мен, много вкусна и нискокалорична зеленчукова крем супа. Прави се много лесно и става сравнително бързо, според мен. Хайде да готвим! Така, сега да обясня. Ще запържа червен лук. Избрала съм червен лук, понеже червеният лук, както знаете, повечето от вас първо знаят, че е доста полезен. В него има витамин С и още е много полезни съставки. Може да писате, че чу Google, ако някой се интересува. Тук съм нарязала моркови, тиквички, сладък картоф. Като за видеото се постарах да ги нарежа добре, разбира се, да се направя на интересно пред вас. Ще използвам също магданоз, един гъбен бульон, масло, също така целина, може да добавим малко куркума, не съм решила още, защото куркумата е една от най-полезните подправки според мен, наистина съдържа изключително много полезни съставки. Черен пипер и сол, всъщност от това се състои супата, мисля, че не пропускам нищо, но в цялото видео ще видите как става приготвянето на супата, наистина става изключително вкусна. Хайде да продължаваме с готвенето! Така, запържихме червения лук в маслото, като все още не съм сложила никакви подправки. После, при пасирането на супата, всъщност сега ще сложа малко сол. Като сол слагате на вкус колкото прецените. Аз, честно казано, и господинът зад камера, не обичаме да консумираме прекалено много сол, защото, както знаете, от солта, от консумирането на много сол се задържа вода и не е много полезно като цяло. Така че въпрос на вкус е това, разбира се, и на предпочитание. Сега оставяме зеленчуците да се сварят добре, да омекнат хубаво, защото след това трябва да пасираме крем супата. Ще видите как става това след малко. Така, вече пасирахме супата и сме на финала. Сега аз ще добавя масло, като разбира се, ако искате, може да сложите и по-малко масло, но според мен става по-вкусна с малко повече масло. Вече зависи от предпочитанията на всеки. Като ако искате повече супа, да имате за повече дни, аз слагам 4 тиквички, 4 или 5 моркова, един сладък картоф или 2 може да сложите. Вече според зависи какво количество искате. Вие си преценявате. Сега ще разбъркам, за да може маслото да се разтопи хубаво. И магданоза се слага на края. Ето сега ще го добавим и него. И супа да става доста ароматна с магданоз. Много обичам магданоз. Като аз ще добавя и още малко сол и черен пипер, понеже сложих доста малко. Все пак трябва да има вкус и да става за ядене. Това е основното. Като по принцип, докато готвя, аз винаги пробвам, защото според мен е много важно да се пробва това, което готвите, за да разберете какво правите всъщност, дали изобщо се получава добре или не. Затова сега още е топла, но когато изстине, аз задължително ще я пробвам, но така като гледам, изглежда доста добре. Като също сол и черен пипер добавяте пак на вкус. Въпрос на вкус е всичко. Ако обичате да е по-солено, добавяте повече и така. Супата е готова.
Така, пробвах супата, стана наистина страхотна. Надявам се, всеки от вас, който реши да си я приготви, да я също да му хареса. Знаете, ако искате да виждате повече неща от мен, абонирайте се за канала, за да също може да цъкнете камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео. В някои следващите видеа ще ви покажа и някои кето рецепти, също много интересни и здравословни. Чао от мен!